Здравейте, здравейте! Аз съм Прохлаш. Да знаете, Рада КБГ и преса КБГ. Сега няма. Само кой е по-тихо, защото просто не ме пратих едно нещо в Фейсбук и може да го видите. Евентуално, много е надалеч, може и да не го видите. РТБГ. И сега ще правим пак Clash Royale. Който иска да се абонира, само този, който иска да се абонира, може да влезе в клана ми. Да Good Feels. Не знам точно как е, ама аре ще се забравя. Вижте. Почти съм седма арена. Когато направя седма арена, ще направя специално за да рейд. Аз много искам да се кача седма арена, защото много ме наричат нубове. Моя бог. Даже едно, като се нарича нубов. Не. Това не е шегличка. Нарича нуб. И да съм нуб. Но играта по честен начин според мен, защото аз нито си купувам, нито си хача дебитната карта. Не ми трябваха. Когато напачи оня ден си купи Лена Дарчез, дето спечели Грейвард. Я пред, че аз не знам като другите ютубъри, дето си купуват неща с дебетната си карта. Това не ми се справя горче, защото само така си харчиш парите, отколкото да ги... Само аз че искам да го забавлявам, както това прави. Според мен и баба може да вземе дебетната карта и да почне да снима на Clash Royale. Само че някой друг ще сложи някакво сухо апарат, защото да не провали клипа. Ако баба ще провали клипа и ако не е дърта, е цяло чудо. Според мене, не знам как е според вас. Пишите в коментарите. Може да ми кажете, че съм нахален. Аз нямам проблем за такива неща. Аз за такива неща бе правите каквото искате. Ние не ме интересува кой какво ще казва за мене. Важното е как аз съзнавам. Как се живее живота, честно и почтено. То така се живее. Ако не живеете така, почвайте да живеете, защото ще изгубите живота. Това е гадно. Да си губите живота за нищо. Или пък да направиш най-голямата глупост. Да откраднете топка или нещо. Шегувам се, бе. Някак да си оцените живота, защото родителите ви са 100% богати. 50% от случаите са богати. Днес правя 10-минутно видео. Искам да ви е ясно, че не съм известен ютубър като Вената, дето прави по 100 пъти клип на ден. Това е малко гадно да правиш по 100 пъти клипа на ден и после да таковаш. После, че трябва да оправяш всичко, денят ти е свършил. Че трябва с някакъв човек, който или да има почивни, или да не си ученик.
повечето са ученици, които са ютубъри, като... Кой да посоча? Например, да Clash. Добре, айде. Да Clash от моя клас. Така че... Искам да кажа, това е края на клипа. Няма сега 10 минути. Отказах се и чао!